You briefed the press, did you not, when you were there? Well, I had several jobs. Това видео вече сме го гледали в Доброто крипто и сме го коментирали. Той човек казва как е давал на пресата данни, само единствено ако пресата публикува това, което той иска. И когато ти си един такъв репортер, имаш два избора. Или ще правиш това, което ти кажат и съответно ще получаваш ексклюзивни материали, или ако не правиш това, което ти правят, ти кажат, няма получаваш ексклюзивни материали, някой друг ще ги получи и ти ще духаш супата, защото някой друг ще покрива по начина, по който му се каже, но ще има материалите и съответно ще има парите. Айде, дайте за моя да I also was an interrogator and indeed briefed the press when we, the CIA, wanted to circulate disinformation on a particular issue. Disinformation is not necessarily a lie, it may be a half-truth. И вика, да, работих като аналист, не знам с какъв, както и за ЦРУ-то, аз помагах тяхната комуникация с пресата и понякога правихме дезинформация. И когато е дезинформация, това не е нужно да е лъжа, може да е половината истина. And we would pick out a journalist. I would go do the briefing and hope that he would put the information in print. Ще отида, ще говоря с някой журналист и ще му кажа нещо, което е наполовина истина и ще се надявам, че той, чувайки това, което казвам, ще го принтира. If we wanted to get across to the American public that the North Vietnamese were building up their force structure in South Vietnam. И с други думи, ако исках да отида, ако исках да пресата да публикува по вестниците в щатите, че Северна Корея строяла не знам с какво в Южна Корея, I would go to a journalist and advise him that in the past 6 months, X number of North Vietnamese forces had come down the Ho Chi Minh Trail system through southern Laos. Now, и вика това, което ще направя е, ще кажа на някакъв журналист, че хикста брой там някакви служители на Северна Корея са минали по еди какъв канал в Южна Корея. И вика това, ако кажете един журналист, и той няма как да го провери и просто трябва да се довери. So either he goes with the information or he doesn't, and ordinarily or usually the journalist would go with it because it looked like some kind of exclusive. И обикновено журналиста ще го публикува това нещо. Защо? Защото за него това му звучи като ексклюзивна информация, което означава, че много хора ще му купят вестника. And I would say our percentage planning that kind of data was 70 to 80%. И вика 70-80% от случаите, ние ето така пускаме данни в медиите. The correspondents we targeted were those who had terrific influence, the most respected journalists in Saigon, like Robert Chaplin of the... И вика, журналистите, които ние таргетираме това нещо с такива данни, са най-известните и най-уважаваните журналисти. Не някакви безизвестни. New Yorker magazine, Kai's Beach of the Los Angeles Times from time to time, and also he worked for the Chicago Daily News. Bud Merrick of U.S. News and World Report, Malcolm Brown of the New York Times, even Maynard Parker of Newsweek magazine. We would go after these gentlemen. I would be directed to cultivate them, to spend time with them at the Caravel Hotel or the Continental Hotel, to socialize with them, and slowly but surely to try to gain their confidence by dolloping out valid information. И вика, както и да я казвам, нали, да дойда, да спътвайте си кой хотел, да прекараме време заедно и аз бавно им спечелвам тяхното доверие, като им казвам истинска информация, от време на време някоя леко полуистина и те обаче приемат заедно с истината и полуистината за истина и в края на краища те принтират това, което те искат.